Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Редовно заседание на Общински съвет град Сандански се проведе днес. Общинските съветници дебатираха ключови теми от дневния ред. В точка питания се повдигнаха много въпроси относно чистотата и поддръжката на река Санданска Бистрица и евентуалните проблеми, които самораслите храсти и растителност ще създадат през зимния сезон. Казусът Увекс отново бе дискутиран, като темата повдигна Антон Цанев. Той предложи да се направи отделна извънредна сесия, посветена само на Общинското дружество, за да се изяснят нещата около дълговете и да се свика комисия, която да провери защо се натрупват тези дългове. След точка питания бяха разгледани няколко заповеди, върнати от областния управител за ново обсъждане. Точките се разгледаха и се приеха единодушно. Най-важна и открояваща се беше точка 8, която разглеждаше актуализацията на бюджета за 2020 година. Според кмета на община Сандански Атанас Стоянов, бюджета обезпечава финансово първостепенните и второстепенните разпоредители, включва план за капиталовите разходи и оказва финансова подкрепа. Първата част от капиталовите разходи не са извършени, защото са възникнали ремонти на обекти, които не са били предвидени и не е могло да бъдат отлагани. Той допълни още, че годината е изключително тежка и сложна и разходите, които са направени, са били нужни. В бюджета за следващата година Атанас Стоянов предвижда да се отделят още повече пари за болницата. Стоян Стоев се включи към питанията относно актуализацията на бюджета, като дебатира защо не са били планирани по-стриктно разходите и не са били съобразени с ситуацията, в която сме от март месец насам. Според Живко Иванов пък, актуализацията на бюджета трябва да се прави два пъти годишно, за да се проследят евентуалните разходи и приходи. Според актуализацията на бюджета на община Сандански, местните разходи са се увеличили с 346 579 лева. Функция Общи държавни служби, дейност Общинска администрация от 961 200 лева е станала 973 200 лева. За отбрана и сигурност са отпуснати 150 000 лева. Превантивна дейност за намаляване на вредните последици и аварии са отпуснати 4 379 лева. От сектор образование, специално за детските градини, приходите, които им са отпуснати, са 455 000 лева. За възстановяване на канализация са отпуснати 23 200 лева, към осветление на улици и площади към предвидените 516 000 лева са добавени още 20 000 лева. В озеленяването приходите стават 409 500 лева, а за чистота са отделени 1 735 390 лева. За спортните дейности са отделени 187 160 лева, а за изграждането на пътища 490 000 лева. Ето какво още каза председателят на Общински съвет Сандански Николай Шаламандов за намаляване на капиталовите разходи. Второ рядко намаляваме капиталовите разходи с минус 431 379 лева и актуализира разпределението на средствата от целевата субсидия за капиталови разходи за местни дейности по обекти в съответните функции, параграфи и подпараграфи, отразени в приложение план за финансиране на капиталовите разходи през 2020 година на разделна част от приложението за актуализация. Второ, актуализира бюджета на община Сандански местни приходи с минус 84 800 лева, както следва. Първо, операция с финансови активи и пасиви. Параграф 70.00. Придобиване на дялове, акции и съучастие било 0, минус 84 800, става минус 84 800. Трето римско. Дава право на разпоредителите с бюджет да разпределят актуализираните средства по параграфи и подпараграфи на единна бюджетна класификация за 2020 година. Кметът на община Сандански Атанас Стоянов добави, че е в постоянен контакт с хотелиери, ресторантьори и шивашките цехове и се търси начин да им се помогне в тази ситуация. Относно взетите решения по другите точки, следете следващите ни емисии новини. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.